Днес е лесно да се запознаеш с нови хора. Трябва просто да влезеш в виртуалното пространство и да потърсиш човек, който си представяш, че искаш да срещнеш, и скоро след това, вероятно, ще откриеш снимки или профил, които приличат точно на човека, който е в твоите фантазии. Така можеш да се свържиш и да си общуваш с тази своя фантазия, която ти си представяш. Например, като свой потенциален партньор или твой бъдещ най-добър приятел, за забавления, връзка или просто секс. И не само това. Ако продължиш да търсиш, ти всъщност ще намериш още много снимки и профили на хора, които визуално също могат да отговарят на друга твоя фантазия. И така скоро ще разбереш, че виртуалният океан е пълен с виртуална риба. Всичко това звучи много интригуващо и интересно, нали? И всъщност е така, докато не започнеш да се опитваш да създаваш контакти с тези хора. Тогава разбираш, че реалността е малко по-различна. Ако търсиш потенциална връзка в виртуалното пространство, е важно да си запозната с типажите мъже, които можеш да срещнеш, за да не се налага да го разбираш по трудния начин. Не, че това ще те застрахова и няма пак да го преживееш, особено ако не си предпазлива или ако се влюбваш или привързваш лесно. Но все пак ще се опитам да ти помогна и да те запозная с 11-те типа мъже, които можеш да срещнеш в онлайн виртуалното пространство. Особено когато търсиш мъж за сериозни запознанства. Първият вид е мъжът просто гледам. Той фантазира за красив, любовен или сексуален живот, но всъщност има твърде много тревоги в себе си, за да се включи в срещи в реално време с жена. Той предпочита да общува единствено пред екрана, защото така се чувства защитен. Има много причини, поради които това се случва, но в основата си той всъщност не е готов или просто не е способен да започне съществена връзка с жена. Независимо от това какво казва профила му или какво твърди, ако започнеш да общуваш с него. По-скоро той се движи от една онлайн връзка към друга или напред-назад между много и почти не напуска дома си. Интернет срещите му позволяват да не се ангажира по смислен начин, а му осигуряват задоволяване на фантазиите за връзка. Така не му се налага да прекрачва своите граници или да рискува да разруши съвършенството на своята фантазия с опита от евентуални преживявания с реални жени. По много причини на този мъж му е трудно да създаде нещо истинско в живота си. Вторият типаж е мъжът, който е с широко отворени очи, но който има склонност да се разсейва. Какво имам предвид? Този мъж обикновено е от 20 до 30 годишен. Той се вълнува от възможността да разшири хоризонта си и да се среща с нови хора. Той е смел, харизматичен, отворен, толерантен и е готов да изследва какво предлагат онлайн срещите. Тъй като животът в интернет е част от неговия опит, той се чувства по-комфортно с него, като нормален начин за комуникация с хора. Като цяло е отворен към процеса и опита. Следователно, когато се свързва и прави планове онлайн, той вероятно ги следва. Понякога. По-скоро, друг път, по-късно. Така или иначе, за разлика от първия тип, този мъж вероятно е имал повече положителни, отколкото отрицателни преживявания през запознанствата си като цяло. Така че може да е отворен веднага или след време за отдадена връзка. Въпреки това, като си има предвид възрастта му и други потенциални фактори, като например колко лесно се разсейва, след като открие точно колко възможности за срещи, за избор има онлайн, той може да стане малко по-незаинтересован от обвързване и да предпочете да продължи да се оглежда. Все пак, ако търсиш няколко забавни месеца, не търси повече. Той е човек. Мъжът експериментатор. Той вярва, че възрастните жени знаят какво искат. Тези мъже обикновено са между 20 и 30-те и често търсят по-възрастни жени, защото вярват, че те имат на какво да ги научат в сексуален план и това много ги вълнува. Той осъзнава, че най-лесният достъп до възрастни жени това са онлайн срещите.
Този мъж обикновено е във възрастта на сексуалните си открития и си въобразява, че възрастните жени са не само по-опитни и привлекателни, но и по-достъпни. Това може да бъде трудна и провокативна ситуация за всички участващи страни. Така че продължи с повишено внимание. Ако все пак решиш да се впуснеш в предизвикателството с такъв тип мъж, ще разбереш, че не е толкова лесно и ясно как да поддържаш една такава връзка, колкото може да ти е изглеждало първоначално. Мъжът, който се опитва да преодолее бившата си. Това е следващият тип мъже. Той иска да избяга от самотата, след като е преживял сърце раздирателна раздяла. Понякога ще признае на жените, които намира онлайн, че използва интернет срещите като забавление, но друг път няма да признае. Въпреки това, с търпение и сила на духа може да има възможност и да се развие някаква съществена връзка. Но също така е толкова възможно и да си остане неангажиран. Защото все още се чувства емоционално свързан с бившата си. Така че добре е да продължиш с повишено внимание. Така или иначе, разиграването на тези сценарии може да отнеме много време. Следващия тип е мъжът, който вече е зает. Той иска да знае какво друго има там, но не е задължително да предприеме някакви действия, въпреки че може и да го направи. Така или иначе, той не планира да напусне настоящата си връзка, но чувства, че пропуска нещо. Или може би нещо основно липсва във връзката му и той иска да му бъде напомнено или да се самоуспокои, че има живот и отвъд неговите граници. Независимо от това, това не е мъж, който може да предложи някаква сериозна последователна връзка. Интернет срещите за него са отдушник. И той не планира да напусне партньорката си скоро или по-скоро никога. Мъжът фантазьор. Този мъж има конкретни изисквания към жената, която търси. Може дори в профила си да изброи конкретни неща, като например търся невероятна комуникация, уникален секс, жената да е в топ форма и така нататък. Повече от намирането на партньор, който ще отговори на всичките му надежди и мечти, всъщност той иска всичко, за което е копнял, но не е могъл да го има досега във връзките си. Внимавайте, защото тази категория мъже може също да включва и желанието му да се изиграят сексуални фантазии и фетиши, които преди това не е могъл да реализира. Интересното е, че фантазията може да бъде толкова мощна за него, че когато реалността не успее да се конкурира, той бързо намира начин да се изплъзне. Въпреки това, може да е възможно той да премине от фантазията към реалността. Сега или след време, когато осъзнае, че трябва да направи някои компромиси, ако иска да има истинска партньорка. Мъжът, който лъже за възрастта си. Той обикновено е по-възрастен, на 50, 60 или дори 70 години и е настроен да се среща с значително по-млади от него жени. Той често вярва, че щом срещне тези млади жени, те ще бъдат толкова привлечени от неговата харизма, че измамата няма да има никакво значение и разликата във възрастта ще се окаже незначителна. Въпреки това, започването на връзка с лъжа, без изключение, колко безобидно може да изглежда за него, това подкопава доверието. Когато жената неизбежно разбере, тя вероятно би намерила разликата във възрастта и лъжата за много по-разтърсващи, отколкото той очаквал. Колкото по-дълго продължава да лъже, толкова по-лоши са последствията. Връзки, които започват с измама на партньор, не завършват добре. Следващата категория мъже е мъжът, който все е заед. Той очаква да се среща с други хора, които са заети и да има романтика, която е невероятна, гореща и свързана. За 30-те минути всяка седмица, които всъщност може да отдели за това. Въпреки че може да е доста привлекателен поради факта, че е много активен и е на върха на кариерата си, той изпитва затруднения да превърне онлайн запознанствата в съществено реално изживяване. Често безкрайните му рутини са от решаващо значение за него, така че той може да се бори със себе си, за да направи място в живота си за партньорка. Ако неговият стегнат график пасва на твоята собствена времева линия, или пък ако си съгласна да разделяш връзката на малки части, това
това е чудесно, защото така тя има възможност да се развива. Но има предвид, че често той използва своята заетост като средство за оправдание, за да избегне създаване на реална връзка. Успешният мъж. В миналото си той може да е преживял разочарования и раздели, но винаги е бил умен и амбициозен. Въпреки интереса му към момичетата, когато е бил по-млад, рядко е имал успешни връзки. Но тъй като не е допускал това да го демотивира и да го оплаши, на по-късен етап в живота си той е станал успешен и е свикнал да получава това, което иска. Този мъж обикновено е в края на 30-те до началото на 50-те години и може да е разведен или необвързан. Така или иначе той е осъзнал, за негова изненада, че сега има много по-голям избор от жени, затова се чувства като дете в сладкарница. Това може да е мъжът, който в началото на онлайн комуникацията може да те пита дали си гола. Тъй като той е свикнал да върши нещата бързо и директно в професионалния си живот, може и да не разбира защо трябва да губи време в флирт, ухажване и романтика, за да постигне това, което всъщност иска. Този мъж вероятно не е готов да се обвърже скоро, а понякога изобщо не търси обвързване. 10-тият тип мъж, това е мъжът хищник. Той не харесва жените и търси възможности да ги засрами или контролира. Обикновено като отговор на болезнени предишни преживявания в собствения му живот или защото окабеляването му е напълно объркано. Внимавай, защото може да е трудно разпознаваем. Той не контролира себе си и затова се опитва да контролира всички други по всякакъв възможен начин. Ако попаднеш на него, не се ангажирай по никакъв начин. И последният тип мъже, това е автентичният любящ партньор. Той търси своята половинка в живота и в любовта. Реалистичен е в очакванията си и е сериозен относно връзката. Той е истински и обикновенно не се отклонява от редицата възможности за избор, които му са на разположение, след като те намери. Тук въпросът сега е: готова ли си? Преди да започнеш връзка с него, помисли добре за собствените ти мотиви, които имаш при онлайн запознанствата. Може да бъде разочароващ, дори болезнен процес. Да се сблъскаш с много от тези типове мъже. Но има предвид, че те също може да са станали предпазливи поради собствените си предизвикателни преживявания по време на онлайн срещите. Много по-лесно е човек да поеме отговорност за действията и думите си, когато всичко е само онлайн и човекът от среща не е реален. И това отчасти е причината, поради която съществуват различни категории онлайн потребители в сайтовете за запознанство. Без реална връзка, човекът от другата страна на екрана не изглежда истински. И това може да позволи както на мъжете, така и на жените да използват онлайн запознанствата само за да задоволят собствените си нужди, без да се съобразят с човека, който са привлекли от среща. С това, че той е реален, нормален, обикновен човек, истински, със своите чувства, нужди и желания. Но въпреки всички тези предизвикателства на онлайн запознанствата, след като разпознаеш определените типове мъже и ако продължиш да действаш с автентична реципрочност, всъщност може и да намериш същото в замяна. Аз ти пожелавам успех!